Потопете се в уюта на ресторант Софра, мястото, където всеки може да се почувства като у дома. Няма граници за възрастта, когато става дума за веселба, вкусна и разнообразна храна. Благодарение на богатия музикален репертоар, поднесен от нашите професионални изпълнители, доброто ви настроение е гарантирано. При нас ще можете да се насладите както на традиционна българска кухня, така и на голямо разнообразие от авторски специалитети и качествен алкохол. Телефон за резервации 0886 04 12 12 или на адрес ЖК Изгрев, парк Велека. Ресторант Софра. Храна за сетивата и музика за душата.